Букурещ ни посрещна с топло време и с слънчево настроение. Получихме важна информация за доста емблематични сгради по време на обзорната обиколка, която имахме. Нямаше как да не подминем и сградата на парламента, която е много внушителна и е втората по големина след Пентагона. За съжаление, нямахме възможност да спрем, за да се направим снимки. След това поехме към книжарницата, която беше моя идея. Тази книжарница е много емблематична за Букурещ. Виждала съм я 100 пъти в Инстаграм и просто нямаше как да не заведа колегите в нея, а и да купим нещо на децата. След това бяхме много огладнели, затова поехме из уличките, които, честно казано, много ми напомняха на капана в Пловдив. Избрахме си заведение, на което има бургери, защото децата искаха това да ядат. Аз заложих на авокадо тост, а сградата срещу заведението беше тази на тяхната банка. Поехме към желатерия с много добри отзиви, където похапнахме и сладолет.